Съвета на Европа и Европейския съюз са най-значимите европейски институции, които се занимават с образованието. В областта на общото образование Европейския съюз си поставя следните задачи: да подкрепя сътрудничеството между държавите членки, да задълбочава европейското измерение и да съдейства за изучаването на езиците на Европейския съюз. Европейския съюз подпомага задочното обучение, мобилността, например чрез признаването на дипломите, засилва сътрудничеството между образователните институции и обмяната на опит за европейските проблеми в областта на образованието. Целите на Европейския съюз в сферата на професионалното образование са приспособяване към процесите на индустриална промяна, подобряване на професионалното първоначално обучение, по-нататъчна квалификация, мобилност на обучението и на младежите, подпомагане на европейското сътрудничество по въпроси на професионалното образование и обмен на информация и опит. След влизането на България в Европейския съюз и отпадането на визовите ограничения, все повече млади хора избират да продължат образованието си в държави членки на Евросъюза. Михаела Михнева е предпочела висшите училища в Германия. Казва, че избора на университет не е лека задача. Ръководих се от специалността, в която искам да се занимавам. Това е скандинавистика. Това, което спомогна избора ми, беше факта, че в България, специално в Софийския университет, на година се приемат по 15 души, което е твърде малко според мен.